Вчера бе проведено първото занятие по образователната програма «Съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури». Превърналото се в традиция посещение на ученици в административния съд във Видин и тази година предизвика засилен интерес. Специални гости на инициативата бяха ученици от 11-те класове на средното училище Цар Симеон Велики. Аудиторията бе запозната с концепцията на образователната програма, с споразумението между Висшия съдебен съвет и Министерството на образованието и науката, както и с темите, включени в програмата на административния съд във Видин. Първи лектор на учениците бе съдия Николай Витков. Е да се осигури справедливост в обществото. Това е, може би, най-висшето благо в всяка една претендираща да се нарича демократична държава, защото разбирате, че държавата няма как да направи всички богати, всички здрави, всички доволни, но може да осигури в някаква степен, никога не е в пълна степен, но в някаква степен справедливост. И още след така решения ренесанс в Западна Европа, различни мислители започват да се занимават с тези въпроси и достигат до извода, че че най-добри резултати биха се постигнали за постигането на тази справедливост, като властта се отдели от, както е било тогава, монарха, император, цар, крал, Дискусията по темата «Съдебната система в Република България» предизвика интерес, поради което тя продължи повече от предвиденото време. Съдия Витков обясни на достъпен за възрастта начин каква е структурата на съдебната система, какво е разпределението на властите според Конституцията на Република България, къде е мястото на Върховния административен съд и административните съдилища като част от съдебната система. Желаещите ученици заеха местата на съдиите в съдебната зала и се снимаха със съдийски тоги. В края на лекцията всички участници в програмата получиха образователни материали, конституции и удостоверения, осигурени от Висшия съдебен съвет.